Всеки ден. Аре, кой прави код, кой прави код? Обаче има код. Идвайте, идвам, аз идвам. Не бе, това беше Hide and Seek, бе. Здравейте хора, това съм аз и прекъсвам видеото, за да ви съобща, че канала навърши 1 година. Така че много ще сме ви благодарни, ако се обединирате и лайкнете видеото, в което аз и приятелите ми, Крикс, Японеца, Няката и Снайпер, играем на Among Us, но те не знаят, че аз ги снимам. Така че се получават много забавни моменти. Пък скоро може очаквате второ видео, което Джеф ще едитва, така че е много по-качествено от това видео. Но ви препоръчвам и това видео да изгледате, защото накрая се падам импостър и извършвам 10 000 IQ play, разбира се, защото съм... И останете до края разберете дали успяваме да съчетаем 5-те мозъчни клетки, за да разберем кой е убиеца, или се проваляме по най-мизерния начин. И да, нека продължим. Това беше Hide and Seek, бе. На кой ще прави код? Нали класик? Аз пара. Аре, Мира HQ, аре. Мира HQ. Ето ви нов код. Мира HQ. Мира HQ. Бате, Мира, брат. Мира трябва да е най-култният човек на света. И какво става хора, самиятито? Фрости, само нещо да питам, а може ли аз да направя тъмнела? Или поне да се опитам да направя. Например, някакъв скамърски, примерно как някакъв Among Us сочи към друг и казва ти си импостър, ама зад него има убиец, който го коли. Обикновено смятах да ползвам една снимка, която ни направиха, къде сме всичките малко да я блърна и нещо. Окей, така може. Пускай това. Пускай ти игричката, моби. Пускай. Полюс ли бе, брат? Реве ми се. Полюс е най-якия, ама какво ми говори смисъл? Шансът да се падне импостър е 1/5. Добре, ама аре да ми дадете такова. Аз съм. Да ми покажете аккаунта. Аз съм, брат, аз съм. Аз съм сайн. Инженер съм, пичуе, инженер съм. Фекваме ги, бокеме. Хора, вижте. Инженер съм, някой да дойде да ме види при ивент, елате. Вижте. Аз съм бе, Фрости бе, как се съм, че съм инженер. Няката точно като вент да се изключиха лайтовете, т.е. не е той. Добре, ама защо ме слушахте? Аз съм сайентист. Сте. Какво каза? Чакай да те провери, че японец. Без клют. 30 минути ви питам дали може някой да им прати. Тяло. Ох, майко мила. Криксе. Защо? What the fuck? А понеже с снипер идвахме отгоре, като Така, слушай, но аз бях в бойлер рум. Да. Бойлера. Не помня някой да е бил отгоре и да убил. Бойлера е много близо до нас, нали знаеш? И какво като е бил? На бойлера... Пичага бойлера е на 1 метър от тялото, репортвам те, Крикс, ти си брат. Добре, аз скипвам, и аз го говоря. Ти си. Ако не е той, се води японец. В смисъл, снипер е чист, снипер беше над мен, снипер няма как да го е убил. Снипер не вентна, така че трябва да е Крик. Айде, падай в недрата на земята, убиец. Убиеш етото, бе, брат, етото ли ще убиваш, бе, ей? Тя пак се рейсквитне като в училище. Бате в училище, брат. Това не го брим. Училище рейсквитна, бе. Аре, още не. Беше твърде лесно, Петвам си салама, човек. Някой го няма, бе. Не бе, японеца го няма. Ето, пускай. Опа, ето го японския, айде японски. Апостола на японците. Да, Аре, импоста, аре. Император Шао. Пуснам импоста. Крилмейде. Да, брат, your role is crewmate. Веднага ги. Наливам бензина. Виж ли? Наливам бензина, аз съм инженер, гледайте. Инженер съм. Брат, аз съм сайентист. Аре да се... Добре, обаче тя... Сега може да питам това, което не мога да го пипам. Нарочно го саботира, защото казах, че аз саботирам. Добре, ама брат, може да питам това, което 30 минути се опитвам да питам. Който каза съм убисал в някоя дупка. Съм убисал в някоя дупка. Значи японец гледа и зафъта това
Ама акаунта и аз нямам имейла. Не бе, аз искам просто да видя самия акаунт в YouTube. От 30 минути се опитвам, ма все някой прекъсва. Стига нервничи, бе. Ай, бати, кликсбок, защото човек да не каже нещо. Аз съм То вече не може човек. За какво се карате изобщо? Се опитвам да кажа нещо от 30 минути, за да може да ме прекъсва. Искам ведна пред мене, брат. Какво казваше японец? Не, брат. Добре. Тук сто казаха какво каза японец. Тук що казаха... Не знах японец какво каза. И аз между другото. От 30 минути искам просто някой да ми каже твато, името на точния и точно име на Така, Кристиане. Кристиане имаме да говорим нещо. Кристиане имаме да говорим нещо. Японец, ако може тихо, защото се опитваме да играем. Добре, братле, аз не знам къде е. Тялото ти викаш, Крисе, Крисе, Цялото. Ще кажа нещо. Йетито вентна като бяхме горе в админ. Цялото. Беше в Communications. Йетито, прости, Йетито. Инженер. Така. А Крис беше от мен. Защо е каза, бях в Launchpad да си правих таск. Не съм бил в Communications. Защо ме съсваш? Що ме съсваш, обвиняваш някой начин. Съсваш. Ние сме 4 по... Чакай, сега в момента всеки има по 1 волт. Тоест аз решавам кой отлита, нали знаете? По принцип да. Но мога ви кажа, че просто бях в Launchpad и си правих таск. Какво? Мене ме готва, мене ме готва. What? Какво? Готвах себе си нарочно, ама. Добре, това не го очаквах. Всички губите, добре. Това не го очаквах, честно. Крисе. Да, бе. Снипер. То, който е волтнал пръв. Какво аз бях... Той, който обвинява импостър. Да, аз съм. Ако искате да загубиш. Той, който обвинява импостър. Той някъде обнимал много. Какво? Сега. Чакайте сега. Хайде пак. Нямаме право на нищо. Ако искате, ами изхвърляйте, не съм аз импостора, ще загубите. Но аз казвам едно нещо. Снипер е. А понеже снипер винаги има едно такова универсално алиби. Не се... Добре. И аз го съсвам. Много го съсвам. Аре, вотвайте, като искате да загубите. Много го съсвам, брат. Аре, аз се вотвам. Снайпер, какъв е този бакграунд? Да те питам. Не знам. Хубав. Вие сте тъпи, брат. Затова не играем с вас. Трябва да бягаш в момента. Няма какво да бяга, той спечели. Моя горо ми... Аз съм... Знаете ли кое е най-забавното? Пред цялото не знаех, че е крик, защото овърряхна като го обвини. Аз му казах 21 век, Кристиан. Защото ме уби, затова си знах, че е крик. Аз съм овъррях, добре. Вероятността крик да се падне по-сре. Аре, дайте на... Той ела на елци за малко, че... Пускайте. Дайте на японеца да говори, бе. Японеца, за какво говориш между другото? Стой, брат. Не бе, ще го мес. Имам два... Абе, мандарията, какво казваш? Пускате ли? Пускайте. Чакаме снипер, брат. Чакаме снайпериста. Снайпериш, аз съм, брат. Една пета шанс аз да съм импостър. Аз съм също. Една пета пак да съм импостър, брат. Айде, крилмет, айде. Аз ми казах, бе! Една пета! Никога! Това е! Аз съм в сайните хора, мога да вия дали сте мъртви, да знаете. Добре, всеки ден. Розичка. Благодаря за розичката. Ей, не ми би розичката. Абе, няк ще приемеш ли тази роза от мен? Мисля се, японец. Емам я, брат, брат, веднага я взех. Не спирайте светлините, аз тук бе. Абе, някой може да обясни как да спи. Принцип обичам да виждам, ако искате да знаете. Той японец е от нищо ми идва батко. Хора, само за малко ще бъда. Тихо, фейквам жички. Така, добре, какво говориш? Така, добре, какво говориш? Ще нафъка за малко, за да дам линк на японеца към фотоканала. Окей, убивам японеца. Добре, бе. Ти японеца ти за какво говориш, че не разбрах? Точно заради това някой да им даде линк към тъпия твато, за да мога да се събна. Добре. Да иска да пък да прекъсва. Знаеш, че имаме и видеа, които мога гледаш, между другото.
Да, много хубаво. Лошото е, че нещо не мога да го намеря, брат. Я прекъсвам 30 минути. Нали? Тихо бе, японец, в момента играем. Добре, бе, добре. Лицата не му 30 минути ще изказва. После не опитайте да... Тихо бе, Чакай бе, къде е това бе? Горе ли? Оставете японеца да говори бе. Хора, сега ще умра. Давайте китайца да говори, моля ви. Абе, никой не е мъртъв за сега, това е много добре. Вече Да, ти си импостър, бе, иначе. Пип. Хора, брат, не... Брат, някой наистина има ли линк за фотоканал? Аз не мога да намеря в търсачката, той не ми излиза! Минайте си тасковете, че... Помощ! Айде. Айде. Почва си. Да кажа ли къде е тялото? Айде бе, дай! Той беше толкова млад, как може да умре? Той беше толкова млад. Искам да кажа нещо. Видях? Може ли да кажа къде беше тялото? Може да кажа къде беше? Айде пак. Не, с мода снипер. Да, аз Да съм. кажа ли къде е тялото, хора? Да кажа ли къде е тялото? Кажи къде е тялото, кажи. Добре, тялото беше в офис, точно до шибаните светлини. Офис? Аз ходех. Аз съм. Да, в офис. Да, аз бях в офис. Имам 2 таска в реактор и трябва да си ги направя. О, господи. Аз пък ходих до офиса, за да сваля данни. За лонг тап. Чуйте. И оттам видях тялото. В началото на рунда видях как японеца буквално не мина отдолу, а направо вент до реактор. Добре, брат. И аз така. Марио, обичам да ме да пета шанс, обичам. Не, брат, Той не в знам какво се момента случва. не е тук, така че го изчакайте да ви каже. То То е свърши. ясно. Какво е ясно? Вие за кой волтнахте? Пределно ясно. Аз болтнах за японеца, не знам. Ама то е пределно ясно. Добре, значи аз. Ти си. Вотвайте прости. Бофайте просто. Моля ви. Вотвайте Фрости, да. Искате ли аз да... Няма си Хора, намерих линк за фото канала за японеца и също да кажа, че ни трябва ново лого, брат. Трябва ни ново лого, според мен. Според мен трябва да се самоубия. Добре. И аз така, брат. Влизам, там съм вече. Какво вика? Вответе няк, вответе, бързо. Да, волтваме някак, защото е дал линка на японеца. Това е селф-репорт е това. Волтвам няката, брат. Волтнах няката, брат. Ето, брат. Абе, волтва! Селф-репорт е каза, бе. Селф-репорт е, бе. Репортнах няката, бе. Казах, бе. Вие сте, бе. Ще изгубиме. Ако не сте тъпи, вие какви сте? Не мога да получа. Ние ще губиме, те ще ми волтват за японеца, брат. Какво такова нещо? Абе, какъв японец, бе? Той ти волтна за японец. Майко... Но как? Абе, не съм волтвал с никой, бе. Само го знаеш да лъж. Добре. Няке, ето! Ето, казах ви! Добре, няке. Аз ще спаса Крикс. Волтвайте няк, благодаря, че ме протекна, ама волтвайте няк. Аз чакам да им мържа. То се ме убие. Управи. Волтвайте, мърча си! Протекнах другия човек. Аре, управи ги, бе! Аре, бе, брат. Християне оцели да ги убие. Майко! А който дойде ще го убия, брат. Аре, кой ще умре пръв? Пер, за да приятел, ако няма да знае, че съм го протекнал в момента. Така че върни се за Крикс по-добре. Кой се протегнал? Как се гонят? Как се цъкаше бутона? Върти го! Не. Мържа си, не може да се потъпи. Бате! Аз ви казах да волтвате няк. То се ви чеше. Имаше една камера на тялото. Една! Аз го видях, аз имам камери в къщата му, бе. Абе, толкова ли го? Бързо. Хайде стиг, бе, хора, да моля ви да... После. Хайде стиг. Абе, дай хайде стиг, бе. Аре, бе. Сега ще ви убия всички. Ето, бе, дай хайде стиг, бе, брат. Дай хайде стиг, бе. Да, ясно.
Сайн Хора. Окей, някакви постера, волтваме го. Аре, фейкваме ти за... Аз съм сайн. Аре, толкова ли е зле положението, бе. Ето, брат, убих Крикс. Ето, брат, светлините спряха, за да убия Крикс, брат. Ето, убих Крикс. Цяло, виждам Крикс, брат. Някъде да помогнеш за светлините, умряхме. Той че... Отивам да си правя тасковете, брат. Отивам да си правя метеоритите. Да. Аз отивам да фейквам жички. Фейквам. Така, фейквам. Фейквам си. Той отива да фейква жички, брат, не. Окей, фейкнах жичките. Отивам нагоре да фейкна другите жички. О, Крикс, какво става? Фейквам тук, да знаеш. Фейквам. Добре. Окей, фейкнах го. Отивам надолу. О, снайпер, какво става? Фейк. Трябва да фейкна медбей. Така. Доста несъмнителни са към момента долу, ако трябва да съм честен. Тяги, наричам и инженери, ви сталквам в вентовете, да видя дали ще убиете някого. Значи тази държава, бе. Тази държава, бе, контролира. Николай Марков е импостър, бе. Аз си знаех. Аре да го правите, Аз си знаех. Не мога, аз умрях. Къде е Фрост да го позва? Помогни ми, моля. А къде си умрял? Снипер, къде си умрял? Къде си умрял? Абе, в реактора са, аре да го правите, бе, аре, бе. Джиджи. Видях някакво от вентора. Не си какво стана. Не си какво стана. Текса, бе, верно, Не си какво стана. Не, Джиджи. Не си какво стана току-що. Видях някакъв, брат, Така, видях Крис да отива към реактора и буквално просто се върна надолу. Бат, виждате ли колко по-забавно е ако това беше на видео? Не. Не е ли по-забавно? Няк, не е ли по-забавно такова, ако беше на видео? Не. Карай Крис сам. Не. Ама сега беше по-забавно, понеже можем да пътуваме. Ще хода, брат. Вече имам 13 часа на Among Us, смятай какво е положението. Ако ви кажа, че всичко това го снимах, какво правим? Какво той го... Не, чакай.